Отваряме приложението IEF Stylist. Влизаме в галерията с аксесуари. Избираме основното облекло и аксесуарите. В този случай ботушите. Натискаме бутона "Използвай избраните". Конфигурираме размера на модела. Можем да конфигурираме и височината на модела. Избираме изражението на лицето и възрастта на модела. Избираме цвета на кожата, в този случай леко мургав. Избираме сцената. Натискаме бутона "Генерирай изображение". Изчакваме да се генерира изображението за няколко секунди. Вече имаме генерираното изображение. Сега можем да го видим от галерията. Всяко изображение, което се генерира, се запазва там в галерията. Влизаме в галерията и изпращаме за редактиране на публикация. Изкуственият интелект, специалист в публикациите, вижда изображението, разпознава името на магазина и подготвя кратък и подходящ текст за споделяне. За споделяне в мрежите или чрез Viber. И така, какво чакате? IEF Stylist е вече тук. Край на скъпите фотосесии и дългото чакане.